75-та вечер на антиправителствен протест в София премина без инциденти. Демонстрацията започна в триъгълника на властта между Министерски съвет, президентството и бившия партиен дом. Протестиращите замеряха Народното събрание с яйца и домати. Движението по булевардите Дондуков и Цар-Освободител беше блокирано за кратко. По-късно демонстрантите се отправиха на шествие до Орлов мост, който също стана затворен за движение за около час. След края на антиправителствения протест, трафикът навсякъде беше възстановен. Основната тема в речите на организаторите беше насрочената за днес демонстрация «Велико народно въстание», която ще бъде третата под този надслов от началото на протестите. Първата и втората се състояха на 2 и 10 септември. Първата протестна проява съвпадна с откриването на новата есенна сесия на Народното събрание, което заседава за пръв път в новата си сграда – бившия партиен дом. Тогава се стигна до сблъсъци и арести. Второто великонародно въстание премина мирно, без насилие.